Previously on From. I'll just get this fucking thing off of me. Хора, ако сте като мен, ако обичате да гледате сериали, искате да си гледате мача на спокойствие, нон-стоп сте в движение, не искате да пропускате някой готин подкаст, филм, сериал или каквото и да било, това устройство е за вас. Не се притеснете, няма нищо сложно. Единствено, това е устройството, слага се в USB и сте готови. Натискаме CarPlay, може да гледаме Netflix, YouTube, TikTok или да си пуснем някой любим филм, сериал, използвайки IPTV. Също така е супер подходящо, ако искате да направите подарък на вашия приятел, да си гледа мачовете в колата, докато ви чака, за да не ви дава зор, докато се оправят. Част от автомобилите в нашите реклами са предоставени от нашите приятели от CarRent.